България има огромен потенциал, минимум 700 000 майки за производство на говеждо месо. Това каза Андрей Чалъков, изпълнителен директор на Асоциацията за развъждане на месодайни породи говеда в България, на пресконференция по време на първия форум за месодайно говедовътство. По думите му, телешкото месо трябва да бъде експортно ориентирана стока. Според прогнозите на Чалъков, до 4 години страната ни ще има също толкова качествено и покриващо стандартите говеждо месо, като това на утвърдените страни в това направление. Първият по рода си форум, посветен на месодайното говедовътство, беше открит от председателя на Асоциацията за развъждане на месодайни породи говеда в България, в ямболското село Стефан Караджово. Наистина може да направим едно месодайно, истинско българско животновътство тук в България и да предоставяме истински български хубави продукти на нашия пазар. Основен момент на инициативата е възможността на 114 ферми, членове на асоциацията, в които се отглеждат над 10 000 месодайни крави от основните породи Абердин, Ангус, Херефорд и Лимузин и техни комерциални кръстоски, да се срещнат и обменят опит. Тридневното събитие се проведе на терен във ферма, която развъжда над 400 говеда, 200 от които селектирана порода. Зад мен се намира стадото, в което е инвестирал през последната година фермера Николай Димов. Тук са животни от породите Абердин Ангус и Гаскон. Към това стадо има и 10 разплодника. Общата стойност на инвестицията е над 270 000 евро. Отглеждането на животни под селекционен контрол е доходоносно, но изискванията за да се направи и да се отглеждат животни под селекционен контрол са завишени и предполагам това и възпира фермерите да отглеждат, но с развитието на пазара и повишаването на цените на именно тия животни, които са под селекционен контрол, чистокръвните, може би ще ги стимулира в бъдещ период да отглеждат такива. Плюсовете, които са по отношение на селектираните животни и на някакви приплоди, смески, са много големи по отношение на рандеман. Това, което съм решил да отглеждам животни под селекционен контрол, е цената на произведените животни. Значи едно животно, което е под селекционен контрол, с педигре, доказан произход, това е и продуктивно животно. И приплодите от тия животни имат и цена. Значи независимо дали ще бъдат продавани за възпроизвеждане или за кланници, на тях може да се търси по-висока цена. Има подпомагане, но тая година животните под селекционен контрол са завишени по отношение на бройки, а ресурса като подпомагане е един и пропорционално като се раздели подпомагането, прага на подпомагането е малък. Селекцията на животните минава през асоциациите. Изпълнителната агенция само контролира това, но според мен под селекционен контрол бяха вкарани много животни, които не отговарят, а всяка асоциация си приема условията за животните, които ще бъдат под селекционен контрол. Примерно, аз съм чула, че има асоциации животни с 50% месодайно направление и на селекционен контрол. Николай Димов е инвестирал във фермата европейски средства, основно в машини, но по-голяма част от вложенията са собствени средства. Много добре организирана ферма. Всеки ли може така да направи една ферма или трябват предварително много инвестиции? Какво е необходимо за една такава ферма, освен желанието, нали? Преди всичко човек трябва да има сърце и желание. Инвестиции са нужни за сега на този етап на база на субсидиите, банките кредитират. Човек стига да има желание и да тръгне и да има, нали, доказан произход на средствата. Смятам, че не е проблем да участва и да вземе кредит и да инвестира. Смятате ли от тук насетне, така малко по малко, етапно по етапно, наистина да направите едно така, да подмените стадото с елитни животни? Това ми е и целта. Значи в бъдеще, може би след 2-3 години, стадата ще бъдат изчистени.
Значи заложил съм на Гаскон, там ще имам едно стадо, което е и другите, те са 5 стада, ще бъдат от Абердин Ангус. И после? Пазар? Пазара не можем да разчитаме на постоянен пазар, затова съм предвидил да инвестирам в изграждане на кланница и да затваряме цикъла. Там вече можем да бъдем независими, така че ако го направим и ще го направим, тая кланица ще изградим, ще има реализация на българския пазар. А там с европейски средства ли ще бъде или не? Искате ли да се ангажирате с европейските средства? Задължително. Там кандидатствам по мерка 4.2. Значи проекта го имам, строително разрешение имам, чакам да отворят мерката и започвам да подавам документи и ще почнем да строим. Как гледате на кооперирането? Кооперирането е, може би, бъдещето в развитието на бизнеса, на нашия, особено животновъдния. Не може по отделни ферми да тръгнат да продават. Това го виждаме и по Европа, където сме ходили. Миналата година бяхме в района на Тулуза. Значи, там са ферми на Гаскон, научихме и тяхно изложение. Всички продажби, реализации на фермерите в района минават през кооператив. Оттам си купихме и нашите животни, гасконите, които имаме тук. И приятно бяхме изненадени от организацията във всяко едно отношение. Фермерите разчитат на кооператива във всяко едно отношение. Снабдяване с фуражи, реализация на готовата продукция на животните, обслужване на животните, ветеринарно-медицинско. Във всяко едно отношение. Работната ръка е проблем на всякъде. Значи, липсват млади хора, квалифицирани кадри. Значи, това можем да го изразим и по отношение на механизатори и на животновъди. Повече от 100 земеделски производители и потенциални инвеститори, представители на фирми от фуражния бизнес, консултанти по храненето, производители и вносители на ветеринарни препарати и семенен материал, специализирани консумативи и оборудване за фермите взеха участие. Водещи имена от сектора от България, Германия, Румъния и Ирландия изнесоха лекции. През 2015 година Асоциацията за развъждане на месодайни породи говеда в България получи разрешение за развъждане на три породи – Абердин Ангус, Лимузин и Херефорд. Това каза директорът на дирекция Животновъдство в Министерството на земеделието и храните Златка Възелова, която прочете поздравителен адрес към участниците и организаторите на форума от името на министър Десислава Танева. Топ готвачи от България демонстрираха каква е крайната цел на месодайното говедовътство. Алоти Бъчваров превърна в вкусно чили кон карне, бульон, кюфтета и стекове от зряло 15 дни телешко. Зряло е в специален шкаф за зреене, който е с контролирана среда на влажност и специална вентилация. Големите вкусни стекове, прекрасната кайма и всички други дарове на нашата земя, нека да отиват на правилното място в българските ресторанти, за да може след някоя година да казваме, ето, това е родно ейджмано, както се казва, отлежало говеждо, отгледано по нашите нива, отгледани от български ръце и, разбира се, продадено на достойната цена. За доброто настроение на гостите се погрижиха музиканти от атрактивна рок-банда.